Добър вечер, България! Започва последният печели. Колкото повече растем, толкова повече почитатели печелим. Искрени благодарности за хубавите думи, които ни написа Благовеста Балукова, която всяка вечер ни гледа заедно със своето семейство от далечна Ирландия. България не знам дали някога ще бъде отново на три морета, но едно е сигурно. Последният печели е на повече от три морета, защото може да достигне къде ли не. А сега е време да задам първия въпрос. Кой български град беше столицата на Мавруда? Всеки от вас е пил от този прекрасен Мавруд, убеден съм. Ако знаете верният отговор, запишете се за участие и елате при нас. А сега нека посрещнем новите трима участници в последния печели, защото правото да влезе пръв при мен е на двукратния победител Стефан. Добър вечер, Стефан. Добър вечер, здравейте. Радвам се да те видя отново. Твоята зелена банка тъжеше за теб. Ами, радвам се. Днес ще покажеш ли отново шампионска игра? Определено ще се постарая. Стискам ти палци и ти пожелавам успех. Да се видим на финала. А сега аплодисменти и за следващите участници тази вечер. Добър вечер, добре дошли в последния печели. Здравейте, господин Горанов. Представете се, моля. Казвам се Валемир, родом съм от Плевен, живея в Пловдив от 20 години. С какво се занимаваш? По образование съм пилот. В момента съдействам за изграждането на едно зелено училище в източните Родопи, което ще бъде като център за провеждане на младежки и детски лагери. Като идеята е да се върнат децата към нашите морални принципи, които са залегнали в българския народ. Пожелавам ти успех в това твое начинание. Мисля, че ще бъде много полезно, защото децата ще имат възможност отново да бъдат на ти с природата. Пожелавам ти успешна игра и да се видим на финала. А сега аплодисменти и за следващия участник тази вечер в последния печели. Добър вечер, добре дошли при нас. Добър вечер, господин Горанов. Моля. Казвам се Владимир Караджов и съм от град Благоевград. Много се радвам да бъдеш при нас в последния печели. С какво се занимаваш? Аз също. Аз съм главен асистент, доктор в катедрата по география към Югозападния университет Благоевград. И съм писател на приключенски романи. Прекрасно е това. Откъде идва твоята любов към приключенските романи? От географията знам доста интересни факти, които си заслужава да бъдат разказани. Първият ми роман се превърна в най-превежданата българска книга за 2018 година. Влади, пожелавам ти една много-много приятна игра, да се забавляваш и да успееш да приложиш знанията си в нашата игра. Благодаря. А сега да посрещнем и четвъртият участник в последния печели тази вечер. Добре дошли при нас. Добър вечер. Представете се, моля. Казвам се Мариан Петров и съм от град Русе. Кратко, точно и ясно. За сега е достатъчно. Каква ще бъде твоята стратегия за финал? Аз съм дошъл да победя. Каква ще бъде стратегията? Процеса на играта ще се разбере. Чухте ли, момчета? Да. Нека да ти кажа само, че двукратният победител Стефан е адски бърз в ръцете, а и знае много. Така че пожелавам ти една успешна игра. Добре, благодаря. И да се забавляваме. Добре дошли още веднъж в последния печели. Началото на играта ще започне този от вас, който даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададах на нашата публика, на нашите зрители. А той е: кой български град беше столицата на Мавруда? Стефан. Асеновград. Ти пила си Мавруд от Асеновград? Да. Поздравявам те за което, защото това е верен отговор и ти получаваш правото да стартираш играта тази вечер. Първият закон на последния печели гласи: първи кръг ще вземе скалпа на един от вас, скъпи участници. А ето ги и сферите днес. Ще ти взема скалпа, зелки, Петър и рафтинг. Стефан, какъв ще е твоят избор? С какво ще започнем тази вечер? Ами да започнем с хубавото българско име Петър за 20 точки. В коя административна област се намира село Мрамор? Мариан? Софийска. Верен отговор! А Мрамор е към община Връбница и си е софийско. А пък името Петър означава камък. Мариан, следваща сфера за колко точки? Ще ти взема скалпа за 20 точки. Кой легендарен американски генерал е убит и след това скалпиран при река Литъл Биг Хорн? Валемир? Генерал Къстър. И току-що 20 точки пък се настаниха в твоята банка. Верен отговор! Битката при Литъл Биг Хорн е известна още като последната позиция на Къстър.
И тя се разиграва през лятото на 1876 година. И това се случва на територията на днешния щат Монтана. И това е най-известното сражение от легендарните индиански войни. Валемир, следваща сфера за колко точки? Петър за 40. Коя българска рок-група изпя песента Скоропоговорка? Валемир? Конкурент. Грешен отговор. Стефан, Владимир и Мариан. Втори, трети, четвърти шанс. Владимир. Да опитаме с група Епизод. Налучквам. Не е верният отговор, Владимир. Трети, четвърти шанс за Стефан и Мариан. Стефан. Ами ще рискувам. Предполагам грешен отговор, но група Танга ще кажа. Грешен отговор, Стефан. Мариан, имаш ли отговор на това въпрос? Не я знам. А верният отговор е група Ермалък. А в песента една ламя тормози едно село. Един Петър изплита плет, обаче ламята го бута и изпепелява цялото село. Валемир, отново е твой ред. Следващата сфера за колко точки? Да пробваме зелки за 10. Как още се нарича цветното зеле? Стефан? Избягам от главата. Избягате, червено зеле, но... Ма то е много бързо. Той знаеш как бяга това червено зеле? Определено. Мариан? Кръмно зеле. Грешен отговор, Мариан. Трети и четвърти шанс, Валемир и Владимир. Влади? Мисля, че растението артишок е от семейството на зелките, така че те опитам с артишок. Грешен отговор, Влади. Добре. Валемир, имаш ли отговор на този въпрос? Не. А верният отговор е карфиол, момчета. Едното му име е карфиол, другото е цветно зеле. А за негова родина се смята източното Средиземноморие. А в сурово състояние става уникално вкусна салатка. С малко солчица, малко самардала, малко зехтинче става... Преди време бях гледал едно предаване, между другото, в което кака Лили, Лили Вучкова, легендарната водеща от Българска национална телевизия, беше впечатлила гостите си с тази уникална проста салата от карфиол. Валемир, следваща сфера за колко точки? Да пробваме, ще ти взема скалпа 10 точки. В търговията кой параметър се променя с цел печалба и тъй нареченото скалпиране? Владимир. Да предположим цената. Верен отговор. Скалпирането е начин на търгуване, при който се цели реализирането на печалба при малки ценови промени. И то в кратки интервали от време. Влади, твой ред е следваща сфера за колко точки? Нека опитаме гросмайстърския въпрос. В сферата ще ти взема скалпа за 40 точки. Да. Човешкият скалп има 5 слоя. Те се обозначават с латински букви. С коя от тях се обозначава този слой на скалпа, където расте косата? Влади беше по-бърз, слушам те. Да предположим с буква Д за дерма. Изключително правилна логика, но грешен отговор, Влади. Мариан? Ка? Отговорът ти е грешен, Мариан. Валемир? Аз ще опитам с Фи. Грешен отговор. Стефан, имаш ли решение на този въпрос? Не, но нищо не губя, така че ще кажа буква С. Що по С? Защото си Стефан, нали викаш път, нали, може моята буква път да ми помогне нещо. Имаш ли някаква друга логика не. За С? Няма. Е, така, стрелба. В тъмното, да. Трябва ти кажа, че ти се получава идеално стрелбата в тъмното. Верен отговор, Стефан. С обаче не е от Стефан, а от skin, което означава на английски кожа. Стефан, всичко е в твоя ръце, следваща сфера и за колко точки? Ами да приключим с скалповете за 5 точки. Кой е автор на романа Ловци на скалпове? Мариан? Карл Май. Би могъл да е, но е грешен отговор. Стефан? Майрит. Ми верен отговор, Стефан. Той е роден в началото на 19 век в едно малко градче, което е разположено в Северна Ирландия. Получава, между другото, много солидно образование в Кралския университет и колеж в Белфаст. И заради силното си увлечение по индианците, той посещава 2 пъти Америка. А дори участва и в Мексиканската война. Той остава огромно литературно наследство от 22 повести за деца. Стефан, следваща сфера за колко точки? Рафтинг за 20 точки. В разказа една българка, баба Илийца сама управлявала ладията,
в Мътния Искър. В кое село се намира къщата музей на храбрата българка Стефан? Мисля, че беше Челопечене. Грешен отговор, Стефан. Втори, трети и четвърти шанс. Мариан. Черепиш. Не е това верният отговор, Мариан. Валемир и Владимир. Трети и четвърти шанс. Нямам представа. Аз също. А верният отговор е Челопек. Стефане. А, да. Тук е Искърът, излязъл от скалисто гърло. Разлива се широко и тече между ниски полегати брегове. Ладията плуваше по течението му непокорно на лопатата, която беше неумело управлявана от селенката. По тая причина ладията се отдалечи нататъка и отмина мястото, дето обикновено заставаше. Помните ли за какво се разказваше там? Да. Баба Илица. С която спасяваше бунтовника. Точно. И го скриваше в манастира. И извади сама кола, с който е вързана ладията с колирате. След голяма борба. И въпреки, че игумена беше отишъл до Берковица, тя успя да влезе в манастира. Стефан, следваща серия за колко точки? Ами да опитам отново рафтинг, този път за 40 точки. Да. Какво велико дело прави американската учителка Ани Едсън Тейлър на 24 октомври 1901 година в водите на Ниагара? Влади, слушам ти. Предполагам, че се спуска с лодка през Ниагарския водопад. Ако се спусне с лодка по Ниагарския водопад, няма шанс да оживее, Влади. Нали е велико дело? Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Прекусила повърхността от горната на водопада с лодка. Добър опит, но грешен отговор. Валемир. Спасява дете. Много добра логика. Но грешен отговор, Валемир. Мариан, имаш ли решение на този въпрос? Решението ми, че не знам. А верният отговор е спускане, но в буре. И това тя го прави, за да спечели пари, просто след като нейният съпруг умира. Тя ползва специално буре, което е по специален дизайн, разбира се, много добре изработено, вътре има матрак. А тя взема със себе си и един малък талисман. Една малка възглавничка във формата на сърце. Според едни тя го прави това, когато е на цели 63 години, а според други тя е била на 46. Така че, Стефан, отново е твой ред, следващата сфера и за колко точки? Ами да се поправим с рафтинга за трети път, да опитаме 10 точки. Как още се нарича рафтингът? Валемир? Спускане. Грешен отговор, Валемир. Втори, трети и четвърти шанс за Стефан, Владимир и Мариан. Мариан? Гребане в бързи води. Грешен отговор, Мариан. Владимир? Ще стрелям в тъмното, каякинг. Грешен отговор, Владимир. Стефан, имаш ли решение на този въпрос? Как още се нарича рафтинга? Не мога да се сети. А верният отговор е бяла вода. Това е заради цвета на разпенените води. А какво представлява рафтинга? Първият път е страх, защото не знаеш какво е. Вторият път е страх, защото знаеш вече какво е. А на третия път направо си се броиш печен, а на четвъртия си викаш, че едва сега започва всичко. Стефан, следваща серия за колко точки? За да завършим рафтинга за 5 точки. На коя река според специалистите? А, Стефан, слушам те. Мисля, че отговорът е река Струма. Верен отговор! Между другото, рафтинг, спускането на Струма продължава около 2 часа. А така нареченото пролетно трасе е дълго около 12 км. А лятното е 4 км по-късо. Така че, Стефан, останаха 2 сфери. Ами, да се върнем откъде започнахме. Петър за 10 точки. Кой е най-младият български олимпийски шампион? Влади? Пловецът Петър Стойчев. Грешен отговор, Влади. Втори, трети и четвърти шанс. Валемир, слушам те. Петър Лесов. Верен отговор, Валемир. Този прекрасен боксьор има завидна, макар и кратка, професионална кариера. След като печели призовете в републиканския шампионат през 1978 година, на следващата година обаче Петър Лесов става световен шампион за младежи. И то в Япония. Той е само на 19 години. И печели шампионска купа в категория
до 51 кг. А това става на Олимпиадата в Москва през 1980 година. Само, че после е принуден да прекрати своята кариера заради болест. И така, Велимир, останаха две сфери, Зелки и Петър. Предлагам да довършим Петър. През колко пръта преплита Петър в известната поговорка, Владимир? През пет пръта преплита. Е, как пет? Грешен отговор. Отвързваме. Втори, трети, четвърти шанс. Валемир, имаш право да отговаряш. През три. Верен отговор. Петър плетлете. През три пръта преплита. През три пръта преплитай. Валемир, отново си ти. Зелки за 20 точки. Кой френски актьор играе обуштар в филма Стефан? Чефим е Зелева супа и отговорът е Луиди Финес. Верен отговор, Стефан, браво! Главните герои на филма са Клод и Франсис. Един е обуштар, а другия пък е багерист. И те са ни самотни, 70-годишни старци, сбръчкани, пропити от вино и пастис. Филмът е от 1981 година. И вътре се разкрива тайната рецепта за зелевата супа. И така, продължаваме нататък. Стефан, 40 или 5 в зелки? Нека бъде за 40 точки. Какво традиционно блюдо взема със себе си първата жена космонавт от Южна Корея? Стефан. Ще предположа ферментирало южнокорейско зеле кимчи. Правилен отговор. Това се случва по време на полет в космоса през 2008 година. А деликатесът е едно от основните традиционни ястия на южнокорейската кухня. И между другото, неговия вкус е леко кисел, малко горчив, солен, сладък и много пикантен. И това, между другото, е абсолютно умишлено, защото балансът между всичките тези вкусове отразява теорията ин, ян и петте елемента. А корейците имат повече от 200 рецепти за кимчи. И имат даже и стихотворения, които са посветени на кимчи. Така че то е издигнато в култ. А сега ние издигаме в култ рекламата, защото тя за малко измества нашата игра. Ще се видим след секунда. И така, уважаеми зрители, преди рекламата остана само един единствен неотворен въпрос в първи кръг. Сфера Зелки, 5 точки. Къде ли ще отидат тези 5 точки? Ето го и въпроса. В коя част от пространството се смей леля Зелка в песента Зеленчуци, който не яде? Стефан. Ще положа във въздух. Ама не, ти слушал ли си тази песен изобщо? Ами, даже мисля, че съм я пял, но какво правиш, Зелка, че точно не помня. Със сигурност според мен си я пял, но не е във въздуха. Грешен отговор, Стефан. Вали. Във водата. Грешен отговор. Трети и четвърти шанс за Влади и Мариан. Я да видим, кой не знае зеленчуци, който не яде. Влади. Предполагам, че в градината се смея. И там не е. Грешен отговор, Мариан. Не знам. Как не знаеш, не си ли пял тая песен? И да съм я пял, беше преди половин век. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да просе, не ще има розови стри. Всеки ще го победи. Я да чуем сега отговора. Морковчето вика, ела тук. Рябата крещи и тя на бук. Лелка, зелка, въгъла се смей, а домата червеней. Авторът на музиката е Михаил Кочев, а автор на текста е поетът Цанко Церковски. А това изпълнение, което току-що чухме, беше на Орлин Павлов и вокална група Шоколадче. Да видим какво се случва в края на първи кръг и да видим кой ще хапне след малко шоколадче в гримьорната. Начало е Стефан със 110 точки. Следван от Валемир на второ място с 35 точки. На трето място е Мариан с 20 точки. Влади, какво се случи, приятелю? Какво още не ти достигна да влезеш във втори кръг? Темите не бяха моите теми. Участниците са много добри и бързи. И като резултат от тези две влияния, така се получи. Чест беше за нас, че беше в последния печали. Благодаря ти за куража. Да. И не спирай с приключенските романи. Страшно много обичам този жанр. Желам ти успех и изпращаме те с аплодисмент. Видно е. А
Ами чувствам се малко странно, защото отпаднах още в първи кръг, но винаги съм свикнал да съм първи, а пък тук последния печели и затова отпадах първи. Владимир стана малко като Ани Едсън. Спусна се по бързите на първи кръг, ама с отпадането рискува славата да продължи съвсем кратко. А сега е редно да отбележа, че вторият закон на последния печели гласи: втори кръг ще вземе скалпа на още един участник. Ето ги днешните сфери. Филми, личности, музика от 70-те и градове. Правото да стартира играта във втори кръг получава играчът с най-висок резултат. Стефане, това си ти. Стефчо, каква е сферата, която ще избереш за начало на втори кръг и за колко точки? Ами нека да се разходим из някой град за 50 точки. Валемир, слушам те. Ами, от тая перспектива ми заприлича на Пазарджик. Верен отговор! Пазарджик е основан през 15 век. И той е много важна станция на главния път през Балканския полуостров. Тъй наречената Via Militaris. А това е пътя Белград през Траянови врата за Цариград. Валемир, следваща сфера за колко точки? Градове за 30. Името на града означава град на спасението, оздравяването или оцеляването и ако се отделите дори ден за него, ще разберете, че това отговаря на истината. Полуостровният град е най-старият по българското Черноморско крайбрежие. Археолозите твърдят, че тук животът не е секвал над 6000 години, а най-раното открито селище е от времето на неолита. Повече за историята на града могат да ви разкажат в музея, който се намира в самото начало на стария град. Ние само ще ви нахвърлим някои штрихи от миналото. Стефан, слушам те. Ами, по името град на спасението, мисля, че това беше и задаван въпрос тук в предаването. Отговорът е Созопол, според мен. Верен отговор и добре следиш нашето предаване. Созопол е наследник на гръцката колония Аполония. И заедно с Несебър е един от най-старите градове по нашето Черноморие. От античността до 17 век Созопол е процъфтяващ търговски център. Не само търговски, между другото, а и рибарски. Стефан, следваща сфера и за колко точки? Нека подключим градовете за 80 точки. Издание на Пътувай с БНТ 2 ще ви разкажем за една непозната туристическа дестинация. Последвайте ни. Мариан ви изпревари всичките. Слушам те. Силистра. Не, Силистра, за жалост, грешен отговор. Видяхте кадри от град Лом. Какво е било римското име на Лом? Стефан? Мисля, че е Алмос. Верен отговор. В средата на 19 век Лом се превръща в главно експортно пристанище. И то за Виена, некъде де. И това оказва много влияние в архитектурата и икономиката на града. Там, между другото, е основано едно от най-старите читалища в България. А там е създадено и първото женско дружество в България. Там, между другото, се играе една от първите театрални постановки в България. Стефан, следваща сфера за колко точки? Да проверим какво има зад личности за 50. И на самия връх всъщност представляваме 100, на което ти не се качваш последните 2 метра.
ти ги виждаш, че те са там, но тъй като Канченджонга е свещен връх, има поверие никога да не оскверняваш, да стъпваш на самия връх. Аз го спазих това, този местен обичай и не стъпих на върха, но разбира се, направих 360 градусова панорама от върха, с което, нали, това е доказателство, че около тебе по-високо няма. Над тебе има само небе. И така, Стефан, слушам те. Ами, мисля, че това е Боян Петров, който загина под връх Шиша Пангма. И това беше от Еверест, което видяхме като кадри покрива на света. Изчерпателен отговор. И верен отговор. Въпросът щеше да е под кой връх загина Боян Петров. На 20 май 2018 година, 17 дни след като той изчезва и 4 дни след прекратяването на неуспешното издирване, многолюдно шествие изкачва неговата тренировъчна пътека от Княжево до Копитото, знак на почет. Боян Петров е българският алпинист с най-много 8 хилядници зад гърба си. Само 4-8 хилядника не му достигнаха, за да покори абсолютно всички 8 хилядници на планетата. Светла му памет, мир на прахом. Стефан, следваща сфера и за колко точки? Да играем отново личности за 80. Със своя уникален стил на свиране, той виртуозно смесва етно, джаз, класика и съвременност. Композира за документални и игрални филми, участва в различни проекти, които показват разнообразните му музикални търсения. Къде е роден Теодоси Спасов, Стефан? Мисля, че град Пловдив. Грешен отговор, Стефан. Втори и трети шанс. Валемир, ти беше пръв, слушам те. Сандански. Сандански е втори грешен отговор. Мариан, имаш ли решение на това въпрос? София. Трети грешен отговор. А Теодоси Спасов е роден в Испери. Той започва да учи музика в училището в Котел. Разработва, между другото, свой собствен уникален стил на свирене. Някаква смесица между традиционен фолклор, джаз и класическа музика. През 1994 година неговото име е включено в Световната енциклопедия по музика. Стефан, отново е твой ред, следваща сфера и за колко точки? Да приключим с личностите за 30 точки. Когато чуете името му, веднага изплува и Антарктида. Ръководител на българските експедиции там. Поканих го, защото ми беше интересен животът на ледения континент извън официалната част. Оказа се, че на Антарктида е възможен дори футболен матч. Възможна е любовта. Възможно е да изпратиш или да получиш писмо по пощата. Ледена приказка за хора с топли сърца. Стефан, слушам те. Мисля, че това е дългогодишният ръководител на експедицията в Антарктида, доктор Христо Пимпирев. Верен отговор! Той е първият българин, който е развял българското знаме на Южния полюс. И това се случва на 8 януари 2013 година. Първата експедиция, в която той участва, е през 1987 година. Стефан, следваща сфера останаха две. Да опитаме с музика от 70-те за 50 точки. Непрежалена тъжна шега, като яребица се заобажда. И една ароматна тъга може лекичко да те възражда. Коя певица изпълнява песента Синева? Мария? Мария Никола. Верен отговор. Музиката е на композитора Александър Йосифов, а текстът е на Павел Матев. Всъщност Синева дава и старта на кариерата на Васил Найденов. А оттам и идва и първият му прякор Васко Синевата. Мариан, твой избор е следваща сфера за колко точки? Музика от 70 за 30 точки. Къде мехката ти нежност стихна недокосван свят? Колко чуж изглежда погледът ти този плат? Вчера ти беше с мен и с твоите плитки в
сеня си та видя. Как си различна днес, дори се смее с различен смях. Валемир, слушате. Предполагам, че отговорът е кой е изпълнител. Не съм го виждал толкова млад, но мисля, че е Бисер Киров. Правилно мислиш. Верен отговор. Бисер Киров, между другото, свири от 5 годишен на цигулка. След това виола, а после и китара. Пее в рок-дуети с Георги Минчев. А след военната служба, Бисер Киров създава рок-група Рефлекс. И ти, понеже имаше най-бързи рефлекси, трябва да избереш следващата сфера и за колко точки. Филми за 30. Заповядайте, господа. И си допиете чашките. Това е чист бенедиктин. Подарък от Неврокопския Вовик. Абе, ти откъде имаш връзки с разни болшевишки владици? Човек трябва да има всякакви връзки. Ето, вземи, байпешо. Това е от нас. Остани си със здраве, лека. Лека. Как е заглавието на филма? А верният отговор е Бронзовият ключ. Сценарият, между другото, е на Павел Вежинов, а режисьор е Иван Андонов. Главните роли са поверени на Ваня Цветкова, на Любен Чаталов и Андрей Чапразов. Валемир, следваща сфера за колко точки? В сфера филми 50. Не е тази не. Що? Е, най-сетно. За да бъде човек порочен, трябва да има нещо тук. Останало е малко на гъм. А у нея той е колкото белергамин. Че не може да бъдеш така? Според теб, маймуната може ли да бъде порочна? А, не. Може да те купи и продаде за половин час. Това бе, тая ли? Конкретно? Тебе може. А според мен хитростта е най-сигурният белег за липсата на нормален човешки ум. Хитри са лисиците и свраките. Умният човек е винаги малко глуп. Голяма сентенция. Здраве. Хитро-хитро. Така е, Мацке. Така е. Как ще бъдеш порочна, когато не знаеш какво е да си добродетелна? Нямаше ли бърбуто? Плати сметката вместо мен. Как се казва този филм? А верният отговор е Сдъх на Бадеми. Филмът е от 1967 година. Негов режисьор е Любомир Шарланджиев, а сценарият е на Павел Вежинов. Валемир, твоят избор, следваща сфера, 2 80-ки. Продължаваме с филми за 80 точки. Добре, вземи я. Прави с нея каквото искаш. Ако я съживиш, тя ще ти изпълни 3 желания, нали? 3 са много. Едно е достатъчно. Вие какво бихте си пожелал? Да ми поникне коса. Има толкова по-важни неща на този свят. Отказ от кой филм гледахме току-що? Верният отговор е Езерното момче. Филмът е на Димитър Шарков и е от 1995 година. Той е написан по едноименната повест на Павел Вежинов. А в него участва моя добър и скъп приятел, това момченце, което видяхте на езерото, Александър Кадиев. А другият, който видяхте, е Стоян Алексиев. Във филма участват още и Наум Шопов, и Христо Гърбов, и Мария Кавърджикова. А историята е за едно момче, което има много трудно детство. Става така, че загива много нелепо в едно планинско езеро. И това кара възрастните да си преосмислят отношението. А ние няма какво да мислим, защото е съвсем ясно, че в този момент идват рекламите по БНТ. Връщаме се след секунди, останете с нас.
Преди рекламите остана само един единствен въпрос. 80 точки в сфера музика от 70-те. Ако Мариан успее да вземе тези 80 точки, могат да настъпат много интересни рокади при нас. Но ето го и въпрос. При нас долита любовта ни и срещаме с теб деня, но пак деня на нашите мечти. Изгарям за теб, аз изгарям. Изпълнение на кой певец видяхме току-що? Стефане? Емил Димитров. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Валемир и Мариан. Мариан. Боян Иванов. Втори грешен отговор. Валемир. Признавам си, не знам. Оригинала знам от тази песен. Кой пее на български. Не познавам групата. Считам го като трети грешен отговор. А кой беше този певец от видеото? Верният отговор е... Борислав Грънчаров. Третият член на група Бо-Бо-Бо. Беше много близко. А оригиналът е от 1969 година и е на холандската рок група Shocking Blue. Кавърът, който сега току-що видяхме и чухме, се казва Изгарям и е от 1971 година. И така да видим какво се е случило пък в края на втори кръг в последния печели. Стефан е начело с 300 точки. На второ място остава Валимир с 115 точки. Мариан, нали се закани да победиш тая вечер? Някой път не си изпълнявам заканите. Случват се и такива моменти. Изпращам те с аплодисменти и ти пожелавам една прекрасна 2021 година. Благодаря. Виждане. Значи просто трябваше да вложа спокойствие. Спокойствие имах, но явно беше недостатъчно. И дори накрая се поразсеях малко от... И избързвах с някои отговори на въпроси. Примерно въпроса за град Лом, в който аз съм живял и не го познах от птичи поглед, защото никога не съм бил над него на птичи поглед. А знаех, че се казва Лаумо, знае доста работи за Лом. Просто имах доста грешки, които са си лично мои и никой не ми е виновен за тази работа. Третият закон на последния печели гласи следното. Трети кръг ще вземе скалпа на още един участник. А днес сферите в трети кръг са бяло и червено вино, улиците опустяха, спорт и музика, колела, човек на луната и котараци. Правото да отвори играта в трети кръг получава участникът с по-нисък резултат, съответно Валимир. Твое право е трети кръг да избираш сфера за теб, но и за твоят опонент. За себе си избирам спорт и музика, за колегата улиците опустях. Как приемаш тази сфера, Стешо? Как да разбирам този поглед? Пандемично, както е в момента. Актуална ситуация. Да, абсолютно. Но преди това да видим за кой спорт и музика става дума. Твоята минутка започва сега. Колко години ще навърши предаването на БНР? Спорт и музика през 2023 година. 60. Правилен отговор. С коя оперна прима Фреди Меркюри изпя песента Барселона? Монсерат Кабайе. Правилен отговор. Кой химн започва с думите Дух безсмъртен и античен? Пас. Кой изпълни официалния химн на Световното първенство по футбол в Южна Африка, проведено през 2010 година? Шакира. Правилен отговор. Коя група изпя песента We Are The Champions? Queen. Правилен отговор. От коя песен на НЛО е стихът I Just Call To Say I Love You посред нощ дочух аз женски глас? Вас. Кой е автор на прочутата балада за Гунди и Котков? Вас. Кое детско телевизионно предаване започваше с песента Ние битките обичаме? Бързи смели срещни. Правилен отговор. Коя българска изпълнителка изпява песните Гимнастички, Решителна схватка, Атлети и Штангисти? Става дума за Йорданка Христова, която изпя всичките тези песни. И това е от плочата Спортни песни от 1976 година. Коя песен изпълнява Мими Николова в филма Любимец 13? Замълчи, замълчи. Прекрасна, прекрасна българска песен. Кой химн започва с думите Дух безсмъртен и античен? Официалният олимпийски химн. От коя песен на НЛО е стихът I just call to say I love you посред нощ дочух аз женски глас? На матч в Лондон. Кой е автор на прочутата балада за Гунди и Котков? Наско Джорлев.
даде 5 верни отговора. Успя да стопиш 50 точки от сметката на Стефан, но да видим сега как ще се чувства Стефан из опустелите улици. Твоята минутка започва сега. Кой сериал се състои от 2 сезона, разделени хронологично от датата 9 септември? Пас. В кой сериал участва съветският разузнавач Максим Исаев? 17 минути от лета. Правилен отговор. Кой сериал разказва за грешната любов между католически свещеник и обикновено австралийско момиче? Те умират сами. Правилен отговор. В кой сериал главно действащо лице е Стефани Харпър? Пас. Заради кой сериал българите започнаха да наричат доброволните бригади и съботниците Хайде на тръстиката? Пас. В коя немска телевизионна сага участваше демоничният Лаурицен? Пас. В кой сериал чаровната шефка на вестник Депеш, адвокатката Флоренс, участва в разплитането на множество мръсни афери? Пас. От кой сериал е репликата дамата, с която сте тази вечер на приема, която се държи като 30 годишна и изглежда като 20 годишна и всъщност само на 16? Това е от сериала Богат, беден. В кой сериал група деца имаха приятели Чанкете и Хулия в Синьо лято? Кой българо-съветски сериал проследява освобождението на София през освободителната война? Пътят към София. Пътят към София, точно така. Кой сериал се състои от 2 сезона, разделени хронологично от датата 9 септември? На всеки километър. В кой сериал главно действащо лице е Стефани Харпър? Завръщане в рая. Заради кой сериал българите започнаха да наричат доброволните бригади и съботниците Хайде на тръстиката? Заради сериала, по което време улиците опустяваха Рубинята и Заура. И то заради ужасния Леонсио. В коя немска телевизионна сага участваше демоничния Лаурицен? Наследството на Голденбург. В кой сериал чаровната шефка на вестник Депеш, адвокатката Флоренс, участва в разплитането на множество мръсни афери? Шато Валон. Е, Стефан, успя ли да те затрудни Валемир? Ами да, филмите и сериалите, които бяха споменати повечето, съм ги чувал и не съм имал възможност да ги гледам. Валемир, всичко е в твоя ръце. Втори спринт. Каква е сферата за теб и за Стефан? За мен ще избира Котараци, за колегата Човек на Луната. Човек на Луната, Стефчо. Ще видим какво ще се получи тук. Хубава тема, нали? Така че да. Първо да видим дали обичат котараците Валемир. Твоя втори спринт започва сега. Кой котарак преследва безрезултатно мишока Джери? Том. Правилен отговор. Кой котарак казва: момчета, хайде да живеем дружно? Леополд. Правилен отговор. Как се казва котаракът, който преследва безрезултатно жълтото канарче Туити? Пак Том. Не, грешка. Силвестър. Черни котараци с лъскави мустаци сгряват ме с вино, пращам ги на кино. Правилен отговор. Какво е обут котаракът от приказката на Шарл Перо? Чизми. Правилен отговор. Кой български режисьор и телевизионен водещ имаше съвместна рубрика във вестник с котарака Хо-Хо? Пас. Какъв на свят е котарака Гарфилд? Рижев, оранжев. Правилен отговор. Какво е последното нещо, което остава след като чешерския котарак постепенно изчезне? Мустаците. Грешка, усмивката. Как се казва котаракът на Хармайони от филма Хари Потър? Затворникът от Азкабан. Пас. Той се казва Крукшанкс. Кой е най-известният котарак в България, който е блогър и има фейсбук страница с хиляди последователи? Котарака Румен, точно така. А кой български режисьор и телевизионен водещ имаше съвместна рубрика във вестник с котарака Хо-Хо? Васа Ганчева. 5 верни, 2 грешни отговора. Успя да стопиш 50 точки от актива на Стефан. Но да видим какво ще се случи на Луната. Дали ще бъде към светлата или тъмната част на Луната. И така, Стефан, твоята втора минутка започва сега. Как се наричат китайските космонавти? Пас. Как е името на автоматичните апарати, с които се изследва Луната или Лунната повърхност? Луната. Правилен отговор. На кой герой на Елин Пелин са думите? Там сигурно има живот и хора, като на нашата земя, която е родна сестра на Луната. Ян Бибиан. Правилен отговор. Кой написва книгата От земята до Луната? Жюл Верн. Правилен отговор. Кой е авторът на Лунната походка? Майкъл Джексън. Правилен отговор. А къде е родена певицата Луна? Пас.
Коя английска рок група издаде албума Обратната страна на Луната? Pink Floyd. Правилен отговор. Коя певица изпя песента, която започва така? Луната спи. Нети. Нети, правилен отговор. Кой режисьор засне съпругата си в главната роля във филма Горчива луна? Полански. Правилен отговор. Милиардер от коя държава обяви конкурс за момиче, с което да отиде до Луната? Твоята минутка изтече, но това може да се случи само в Япония. Между другото, този милиардер иска по този начин да си избере съпруга. Защото човекът, с който ще сподели това емоционално преживяване, трябва да стане негова съпруга, разбира се. И да се грижи за него и той за нея. И най-важното е, че на Луната няма други хора и няма как да му изневери. Ето ги останалите въпроси. Как се наричат китайските космонавти? Тайконавти. А къде е родена певицата Луна? В звездния град Шумен. Между другото, гледал ли си Стефана Гурчева Луна? Не, не мога да кажа със сигурност, че съм го гледал целият филм. Имам бегли познания просто от афиши, както се казва. Много знаеш, много, наистина, но ако беше гледал и този филм, ще го запомниш от началото до края. Ще се поправя. Браво, добра игра. Много добра игра, Стефан. Много стратегическа игра. 7 верни. И сега, Велимир, вече сме на финала на тази вечершния епизод. Трети спринт в трети кръг. Ще пиеш ли червено вино или искаш да се возиш на колело? Аз не пия, но винаги ми е било... Но естествено, няма да караш пиян. Интересна темата за вината, затова избирам бяло и червено вино за колегата колела. Колела. Това ли е бъдещето, Стефане? Да махаме автомобилите, да грабваме колелата. Ами, натам сме се насочили, да. Хем ще е по-здравословно, хем по-евтино. Съгласен съм. Но преди това да видим колко бяло и червено може да поеме Велимир. Твоята минутка започва сега. Мускат. Отунел. Грешка. Бяло. Траминер. Червено. Грешка. Бяло. С бяло вино тази нощ. Черна мъка аз ще скрия. С бяло вино тази нощ. Аз ще се напия. Правилен отговор. Мерло. Червено. Правилен отговор. Червено вино с нощ пих и капка не остана. И морно чело аз изтрив кадриците. Нана. Правилен отговор. Каберне. Червено. Правилен отговор. Гъмза. Червено. Правилен отговор. Сега ви питам, какво винарят ще си купи по-драгоценно от рубина, дето в чашите? Се влива. Не е грешка, продава. Алиготе. Бяло. Правилен отговор. Ой ти бяло вино, що не си? Червено. Червено, верен отговор. Седем верни и три грешни отговора. Но да видим какво се случва. Дали може да кара колело. Е така, Стефчо, твоята последна минутка в тази игра започва сега. Кой беше водещ на шоуто Риск печели, риск губи? Къси обсада. Правилен отговор. Кой рисува колелото на живота в Преображенския манастир? Пас. Кой пише романът Колела? Пас. Каква дума на санскрит означава колело? Пас. Върху какво колело бе стъпил лъвът, изобразен на гербовете на Народна република България? Пас. От кой разказ е откъсът? Сали Ашар беше прост човек с изцапани ръце, ковеше желязото и правеше каруци. На колелето. Правилен отговор. Коя българска група възпя водно колело през 1993 година? Бо-бо-бо. Грешка. Група Джендема. От кой детски анимационен сериал е Капитан Паднали ми, който вместо крака има велосипедно колело? Не знам, пас. Колко колела са имали египетските колесници? Две. Правилен отговор. За какво е било използвано първото колело, открито в Месопотамия през 5000 лет преди новата ера? Грешка, но след последния бип няма да ти отчита грешката. Било е използвано като гранчарско колело. И останалите въпроси. Кой рисува колелото на живота в Преображенския манастир? Захари Зограф. А кой пише романът Колела? Артър? Артър Хейли. Каква дума на санскрит означава колело? Ние имаме 7 колела, които се наричат чакри. Върху какво колело бе стъпил лъвът, който беше изобразен на гербът на Народна република България? Върху зъбно колело. И последният въпрос за днес. От кой детски анимационен сериал е Капитан Паднали ми, който вместо крака има велосипедно колело? Джейми и вълшебното фенерче.
поредният тур за вас и на Стефан беше това. Но аз не мога да не поздравя Валемир за тази игра, защото винаги казвам, всеки, който стигне до трети кръг, вече е победител. Пожелавам ти това, с което си се захванал, да върнеш отново децата към природата и към моралните ценности. Наистина да успееш да го направиш. Благодаря. С каквото мога да бъда полезен, с най-голямо удоволствие. Аплодисменти за Валемир, изпращаме те като победител. Невероятно, създава се една много топла и приятна обстановка, в която човек има възможност да покаже знания и като цяло инициативата, която вашата телевизия е поела в едно време на липса на култура, да прави култура онлайн. Какво се случи, Стеф? Отново победих. Факт! И то, мисля, че беше още по-спокойно и по-лесно от вчера. Аз имам така вътрешно усещане, че тази трета победа няма да ти е достатъчна. Хайде да опитаме да направим четвърта, пък защо не и пет. С удоволствие. С удоволствие. Време за поливане на победата. Ама в днешното предаване обаче изобщо нямаше въпроси за вино, нали? И понеже така ни е тръгнало, не мога да не цитирам най-големия почитател на виното, когото аз лично познавам. Омар Хайям. И все пак истина е, вдъхновено в ума ми всичко беше прояснено. Но въпреки това ще ви повторя аз. От виното не срещнах по-блажено. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати. На много приятели и много емоции.